στα χώρα σας, PDX ή συναμέραμε κουκόν στην Ανάπολη και τους ζήμ ένα νόμο интересна поръчка. Специално пътувахме от Палермо, за да видим тази поръчка, защото е много спокойно. За първи път можахме да си намерим място в сървърът на мультиплеер, който ще трябва. Това ми позволява да взема нещо много красиво като поръчка. А именно е ето тази хубава яхта. Ще спа хубава яхтичка, така че ще надявам да не струшим. И ще вземем доста дълга поръчка, в която обаче ще включим нови градове. А именно, тук ми казва да минем през Ференце, но ние ще изложим от тук, защото 20 км отгоре, но ще минем през Ливорно. След това Генуа и оттам за Ница. Много хубав път. И таман, докато стигнем до Рома, ще е светло, така че ни очаква доста интересен път, 13 часа. Дали ще го вземем от един път, имаме 10 часа, т.е. ако спестим 3 часа от този маршрут, ще го вземем наведнъж. Ние ще караме естествено бързо, както ние си знаем, но ботовете трябва да внимаваме с тях. О, тук ще поводях, че блокирахме леко пътя. Не е леко много, но тази яхта е важна. Вижте колко десен квартал на Наполе влязахме. Много тесна територика. След тук трябва да хванем на дясно пътя, за да не въртим кръгови движения. Вижте колко са тътрътя. Тая яхта изглежда трудна за каране, но в същото време е 9 тона. Само 9 тона. Тия тук какво правя? Мисля, че чукахме тук още на Македо. Забравяхме, че тая яхта е много трудна за каране. Така че като минем през Ливорно ще си поправим камела. Вече ще внимаваме, защото товарът е труден за каране. Ще докачихме се на нещо при малко. Пак ще си караме агресивното, но ще внимаваме, ще имаме едно ново. Видях ти в предишните епизоди. Охо, полиции. Трябва да внимаваме тук в италианското. О, колега, няма ни мелодия. И това всичко си са квартали на Наполи. Сис, Асера, този, който бяхме до преди малко. Ей, ние бяхме и в този Позуоли. Тръгваме към... колега, молец, тика... Тези ботове обичат да спазват километри, тя ограничението са някакви убийствени. Между другото, в офлайн не има нещо, което го няма в мултиплеера, а именно полицейски коли, които ако видят, че превишава скоростта, те побягат с 1100 евро. Това пъти повече спрямо тези. Спрямо радарите и камерите. Сега трябва да врътнем. Така, пак, значи взимам от Наполи, за да влезем в Наполи. Това е много странно. Това е квартал Сис. Той обаче ще кара с 50, който ме дразни. Ще внимаваме да не закачим нещо. Тая яхта е много важна. Поръчката не е много скъпа, да имаме 50 хиляди. Въпреки всичко, 90 км, но 50 хиляди. Бях се харесал преди да започна нещо много по-интересно и по-дълго. Само че много файн, знаете, че не мога да хваща всичките поръчки. И това ми коства... Така, не съм гаш, коства ми поръчката. И беше от... Не беше... Ай, сега първата дилема. Качим знака по-добре, отколкото яхта по-добре. Колко е трудно да се минава по тези кръгови движения, отвратително е. Ще трябва да правим много по-големи маневри.
хващаме пътя за Рома и Касино и продължаваме напред. Новото нещо, което добавих обаче в мултиплеера е Winter Mode. Обаче толкова много хора карат в този Winter Mode и в този сервер, че просто е... Ако ни карате в едно, в Европа 2 или Европа 3, другите сървъри е празно. И скучно. Има Winter Mode, но не си струва. По-добре да караме с фул трафик, сутрешен час пик трафик, отколкото с празен сервер и сняг. Пък в Италия нормално да няма сняг. Сега трябва да забием надясно, обаче първо ще изпреварим ето този, защото вижте колко са бавни. Трагично бавни. Дайте да изправим и този автобус. Така. Защото трябва да завием. Тук. За Рома и Касино. Той пък, що е застанал с скоростта, не да? Той сега ще трябва... Тя не ще да я пресече. Ще направим. Или го закачихме, не знам, но ние натискаме. Касино е надясно. Крайна лява лента. От крайна дясна към крайна лява. Защото тя е долна и камиона ни се затруднява. Така. Ще насочваме към Рома. Пескара и Касино са надясно. И минаваме между отгоре и тях. Колко е широко това ремарке направо, някой ме хваща страх да ми дам така. Вижте как се караме с висока скорост. Дайте да дадем път на тези, които карат по бързото ни път. Това ли има такива в момента? Касино надясно. И продължаваме към Рим. И след това, може би, дайте проверим, тъй като сме на синглплеер, единствено Парма ще ни остане неотключена, ако минем така. Ще остане само един град. Да отключим. За 150 ще караме. Камиона може повече, ако го правим, но в Ливорно ще го правим. Бая висока скорост. Артина и Априлия надясно. И са някакви малки населени места, които даже не са отбелязани. Колега? Добре, благодаря ти. Сега ще трябва да вдигнем гъста, естествено. Ще вземем висока скорост лента. В принцип, така е направено в синглплеер, че като пуснеш аварийките, ето той намери място и веднага пусна надясно. Аз продължавам да получавам приход от работата си. Видно се върви. Това е толкова такса. Стазионе. Белисимо гранде. О, тия сега са намалиха. Това е за Рим. О, куката! Видяхте ли, уважаеми зрители? Ей, сега е тая кука. Добре, значи от тук не може съм да отплагам. Явно от тук е забранено. Странно, вижте колкото такси, обаче те са затворени и ще трябва да минем
Ето сега разбрах нещото. Чакай, чакай, колега! Благодаря. Явно трябва да минаваме тези. Не чехме край, много крайните. Добре. Аз не виждам, не виждах бариерата. Значи трябваше да отида да е тия крайните. Аз цях най-най крайните. Добре. Няма да ходим към Пескара, но отиваме към Рома или Ливорно. Тук има много пътища наистина. Към летище или Рома и Рома юг. Ето го, many roads lead to Rome. Отключих вече 3 от 4. Браво на мен, ачигмата върви. Значи ми остана единствено от Ливорно към Рим да го отключа. От юг минахме, от север, от запад и от изток. Значи остана всъщност от запад. Засилваме. И минаваме, ще миним покрай Рим. Рес сервис. Това трябва да е камера, предполагам. Не. Няма. В Италия няма камера на полиция. Така. Надясно, втората пресечка дясно е за Ливорно. Иначе Рома юг е първата пресечка. Ето ги по крайнините на Рим. И сме ходили вече във Рим. Виждали сте го в епизод, така че няма проблем, всичко е точно. Ето го Наполи, ние от тук го дойдохме. Така, и Ливорно и летище Рим. Се направо. Направо в Фумицино, т.е. летището. И направо надясно за Ливорно. Защото иначе наистина продължаваме към летище Рома. Аз съм ходил там. Сега се качваме на тясна магистрала, мисля, че. Стазионе. Всяка вратка стазионе. То так се. Предполагам, можем от тук да минем. Да, можем. Да не скачим яхтата все пак. За някакви градчета надясно. Да, някакви селца. Хубавото в италианското DLC е, че има населени места, които са отбелязани на картата. На знаците, но не са отбелязани на картата. Това са като селца, което е доста хубаво направено наистина. Както е реалното в Италия. Така трябва да се прави наистина. И дайте да хванем дясна лента, че може да има коли. И да изключим тия фара в 7 сутринта. 8 почти, аз ми без 20. Така, 8 часа и 57, значи трябва да спестим още 1 час и няма да почиваме. Защото ако почиваме, ще трябва да кажем през нощта. Така че продължаваме да натискаме с пълна сила. Единствено ще минем през Ливорно. С пълна пряко, естествено. Ето ще го отбележим на GPS-а. Да отключим все пак и гаража. Значи от тук слизаме, така так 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 так. След това се връщаме. Следващата ни спирка ще бъде Генуа. Пак се върнем. И вече сме в лица. Добре. 10 часа вече и 9 минути. Вилично се представя, така че
с тези допълнителни обиколки се качи храненето с 3 часа. Тоест трябва 3 часа да спестяваме. Така че, сега ще видим какво ще правим. Сега, уважаеми зрители, ще бъдем губени от... А не, това е Мини Купер. Мислях, че е полиция. И отново тол такси. Отново бързи. Така... Сега... Найци евро такса. И тук надясно е за Терни, направо Ливорно. И то Терни, а да, той е от друга страна на магистралата. От запад към централна Италия. Сега да подадем 10 мега, да дадем път на колите. Да натискат педала. Не че аз виждам някакви, но както иде. Айде край на област Лацио и влизаме в област Тоскана. Предполагам, тук влязахме в някакъв тесен път, като гледам. Това даже не има, да? Трябва да свършим. Това няма да свърши, добре. Мале колко близко минахме. 60 км ограничението. О, колко близо и така някаква табела. 60 км, да, камера. Камерка, добре. И така, може би сърмия мост. Ми кажеш, боже, целият път до Ливорно е така. Ужас. А, добре. Стана магистрал. Поне скоро стен стана. Това е добре. Да натиснем педала. Фирензе надясно. Ливорно. Ние трябваше да минем всъщност по нормален път през Рома и Фирензе. Той се води тука ме притеснява. Фушва тревога. Красиво изглежда тия магистрали. Дайте да поснимем тия мигачи от колегата на Свили дясно. Първо ще ги изпреваря обаче. Сега сумим, ще свили. Да, ето. Видя, че не ми пречи още. Добре, вече станаха 2 часа, много бързо спестяваме, ама ни караме с толкова висока скорост, нормално да спестяваме. Обаче дали ще ни стигне гориво до 700 км, да. Дори с високата скорост би трябва да ни стигне, освен ако ни заредим в гараж някакъв. Караме се 150, но вау. Пътя пак се свива. Лошо. Това е, че се свива в тясна линейка. По принцип, но май може да се свива. А той сега ще ми блокира пътя. Дай ми път, колега. Дай ще забивам тебе. Няма да ни пусне. Той кара с 110. Лошо. За трафик. Така. Наистина лошо. А, чай сега ще нарише шанс. Дай ни шанс, колега. Аре, сири си. Само заради куката сигурно.
Ето, куката и сега ще му губи куката, че превишавам скоростта и гледай сега. Спря на спирачката и... Готово. Но няма да се тътрим. И сега и камерата ще ни губи. Право. Толкова глоби вземаме, но... Ние кърнем бързи поръчки. Без много щета. Защото парите не са от значение винаги. Пък и ние като имаме 3 милиарда, не се съобразяваме. Сега трябва да вим надяхно и злото. Не за този град, ами за Ливорно. Обаче трябва да се мушнем някакси. Това няма да свърши добре. Благодаря, предполагам. Опитахме се, но този трафик не ни позволя. Ударихме хубаво, ще ударихме вариките. Много грубо от нашия страна. Ето така, уважаеми зрители, не трябва да карате. Сега, Рома надясно или Ливорно. Лентата е така. И добре дошли в Ливорно. Обаче тук е доста пусто. Това е светофар. Оле-ле. Ние обаче ще минем от тук, защото GPS-а така не решим. Ще разходим... Тук е някаква рекичка ли има? Какво е това, не знам. Тук е светофар. Мислих се, че Ливорно е по-голямо. Може би то отива към другата част. Сега Генуа и Фиензе направо. Тук трябва сме. Това е... Понтидера. Айде Генуа и... Ще минем през този град и оттам към Франция. Ясно. И пак стазионе. Любим ли стазионите? Телепас, бия карт. И ми вземе телепас. Почваме тук. Сам билетч. Много тук влязахме. Сега Фиренци. Да, щяхме да дойдем иначе от този маршрут, щяхме да се замушим. Което беше абсурдно. Ти тъпо. Така че... 20 км отгоре минаме. Но се струва. 6 часа път, 4.24. Значи, че се пълна да разпистим. И сега като натиснем педала, няма проблем. Хващаме край на лява лента и опълваме километра. Минува, скоро ще дойдем. Западната магистрала на Италия. Тук е за Парма и пътя майката гледаме. Парма и Болония. И Генуа направо. Добре, кажа се 146, а този колега ще ми блокира пътя. Ай път, колега. Благодаря. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
една тази област и Угория. Област Угория или нещо такова. О, ние се леко закачихме на магистрата, мале къпен цени, че да стане. Влизаме в тунелче. Тук вече влизаме в нещо като апелини. Чекай, но е така. Тук влизаме в апелините. Много. Тези апелини идят минават пред централна на Италия. След това отиват леко на северо-запад към Генуа и се свързват от мале това беше. Мале това беше Ламборджини. Тук ще ни купи едно Ламборджини. След че беше Ламборджини. Аре бе. Ти сериозно ли? Виши да ги изпреварваш, да ми блокираш пътя. Та, в момента минаваме. Обаче запих нещо. Ето как минават апенините. Те минават ето така. Така. И така. Се свързват ето тук с Алпите. Айде нагоре. Това ли вече сме по една матуя? Ох, как ми лази колегите тази колега. Значи някъде се закача. О, сак ентре. Нещо италянско дяло, но... Това са гори. Това са дървета. Нещо дървесина. Няма да изглежда така. Добре, сега може ли да ми отстъпиш пътя? Ариде! А ти сериозно ли? Чакай да те изпреваря отясно. Милана и Тури надясно и Генуа и Ница направо. Ето пътя. Вижте колко красиво тук по Средиземноморието. Между Апени и Средиземноморие. Много красиво изглежда. Виждате, че Милана и Тури са надясно. Отгоре е колега Свире. Едно разминаваме по тунелче, което въртим в този тунел. Стоите ли си километър тунел? Явно заради този хълм техните заобикалят, другите ни заобикалят и така. Колко е красиво! О, обаче ние сега трябва да хванем дясната лента. Тук стои ограничени, наистина много, много е тясно тук. Заради апелините е много сложна инфраструктура. Въртиня! Страшни въртиня! Самите апелини може би с ней леко са опити наистина отвечат. Ница и Генуа надясно. Така, по това мост май. Продължаваме. 230 км. 2 часа и 50 минути. О, още малко, 40 минути спестяваме. Много добре, спестили сме почти 3 часа. Ей сега на този мост. Ето виждате, тук вече продължава планината. Не са много красиво тук. Тази северо-западна част на Италия наистина. То не е точно северо-запад, леко между северо-запад и запад. Ница е така, а ние трябва да завим сега към Генуа. Защото иначе отиваме директно към... Този път между другото в реалния живот мисля, че съм го минал. С автобус.
какво сме били. Наистина, тук наистина се свързват с Апенини и Алпи. Сега бъде ще видим през Генуа, да отключим всичко възможно и продължаваме напред. Само 47 евро платихме. Карахме толкова такси и пътища. О, ние сме карали без фарове. Обаче сега се кара с фарове вече. Новите закони. Ето го и Генуа. Вижте какво голяма табела сложили. От 23 града отключени, уважаеми зрители, Achievement. Сега въртим. В принцип една почивка няма да ни попречи, но по-добре без почивка. Железопътна линия, тази е вече железопътната линия за Франция. Края на Генуа. И, уважаеми зрители, отиваме към Френската ривиера. А именно град Ница. Тук с карта се плаща, затова може би така. Така. Аутбан, продължаваме направо. За Ница и Торино. Значи все пак можеш от тук да... по най-вратка да качиш, защото Торино аз не мислих дали сме минали през Генуа. Може би сме минали и през Торино. Не, през Генуа сме минали. Тук покрай Генуа сме минавали с автобуса. Тук директно продължаваме направо. А иначе късмичи субтропите се случи. А иначе сам ще кажа, че предишната версия, когато имаше вилла във Франс, само без италианско DLC, тук Генуа нямаше този маршрут и директно от Ница отиваш към Торино. Нямаш друг избор. А сега отключиха и този маршрут, който е доста хубав също. Ето го иначе за Торино и Ница направо. Ница като пица. Добре, колега, хващам лява лента, защото пътя със сигурно се сви. Торино надясно и Франция. Ето ги Алпите, уважаеми зрители. От Апенини към Алпи. Апенините видяхте бяха такива широколисни, докато Алпите са така вече със скали. Ето вече високо. Ай, моят шофьор почна да се прозява. Ето виждате, вече навлязахме като Алпи. Доста коли намалиха. Аз продължавам пък да натискам. 1 час 56 минути, с 1 час и 33 минути, още 20 минути трябва да спестим. Ето, почнаха тези тунели. А тук вече тол такса преди границата. Това го нямаше. Тази тол такса я нямаше преди. Сега в италианско дело са се изложили. Иначе наистина имаме тъчно такова нещо. Телепас. Между отнесна ето тук, ако погледнете наляво, ще видите Монако. Наистина Монако се пада. Ето го Монако, долу го видяхте. След за това още италианските зони. Още не сме минали границата, така че след малко, като минем там ще е Монако. Ето ги тези величествени тунели. Алпийски тунели.
Един час 15, значи 15 минути аз спасил. Тоест трябва да снимам сега предала. Отново. Отново няма... А това е мисля, че е края на... Да, ето тук вече сме в Франция. Добре дошли в вила във Франция. 76 км. Добре. Дадаха ни път. Време е да понатиснем. А от тук има величествено спускане надолу. Тук някъде е много между другото наистина. Уха! Този бър много ми харесва. Обаче няма да свърши добре. Така че по-добре да джигнем гъста. Тук сме карали по този маршрут. Вие сте изморен. Да, знам, че съм изморен. Благодаря, че ми напомни. Видя, че във Франция има същото от такси. 43 минути и ние сме на 40 минути. Спяхме да минем границата от умора. Сега Ница надясно и MVM кариери, както и Марсилия и така. Ще минем покрай между другото Алианс Стадиум, или не знам как се казва, Ривиера, Алианс Ривиера или нещо такова. Така се казва стадиона, ще види как ще въртнем. А сега още малко тунели. Ще видим покрай този стадион на Ница, стадиона, защото е на пътя. Ще го видите отляво, след малко. И френските пътчета са много хубави между другото. Сега хващаме лява лента. Стискаме педала и се свиваме в края на дясна лента. Ето сега. Ето го, трябва да се види сега отляво. Ето е арената, уважаеми зрители. Ето е арената, за която ви говорих. Сега ние влизаме към друга част на Ница. Няма минем покрай арената. 14 минути и 15 минути. Добре. Изпълнихме си мисията, само ние сме попаднахме в тапа. След фара на тапа. Обаче се изхитрим. Щупихме. О, уважаеми зрители, понякога изхитряването води до Terminal Damage 2. Закачихме го леко, за съжаление, 2%. Леко отраска на шиел. Но няма значение, защото ние бързаме. 6 минути, 10 минути. Плюс паркирането, ние сме много уморени в момента. О, сега и лежащи полицаи. И полиция. Ти във Франция заложили полиция, ти навсякъде заложили полицейски коли. А сега в планинската част гледам, ще паркираме тая яхта. Защо там, не знам. Планинската част на Ница. Тук Ница е типичният пример за от субтропик, ривиера, палмички такива до широколистни гори нагоре, на високото. Тази височинна зоналност в почви, растителност и така нататък. Сега ни тук трябва да завием надясно, предполагам някак си. Да, знам, Прости. Така, сега обаче ние сме най-добрите и ще паркираме за 90 точки. 6 минути имаме да паркираме. Ще направим всичко възможно за 6 минути да паркираме. Защото точки. Естествено няма да им дарим. Без XP. Маркиса паркира доста лесно. В
какво говоря. Трудно ще го паркираме. Все пак е 90. Нормално. О, колко накриво отново. Всъщност не е толкова криво. Ето така, попланем. Оп! Почти успяхме лекичко. Стоп! Леко объркахме. Да, спим. Добре, знам, че съм изморен. Искам да го паркирам. Стоп. Знам защо не се получава. Нямам идеята. Когато изглежда добре и също време. Сега самото ремарки не иска да се паркира. Наказание за отказ от почивка. Това също рядко се случва. Наистина закъсняхме. 6 минути минаха. Но го паркирахме. Задоволително. 2%. 3%. Кога сме го дадали повече? Не знам. Загубихме 6000 от поръчката. Наистина много губим. За съжаление, но... Все пак дигнахме 28 ниво между другото, с тази хубава поръчка от 1000 км. И ще вложим и това. Та, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. Ако ви е харесал клипа, може да дадете един палец нагоре и да се абонирате за канала. Вижте къде ви поставих. На арената на Ница. Много красиво местенце, горичката, стадиончето. Франция напред и така. Ако ви е харесал клипа, палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Аз бях SpeedyX и до скоро!